Здравейте, геймери, аз съм Fire и днес играем Bedwars в Hypixel на картата Eastwood. Не ми е тази любимата карта. Моята любима карта, забравих как се казва. Беше някой от първите карти още, които излезнаха. Опа, много дълго време се заздях. Така, опа, остана ми и за меч даже. Това е изключително добре. Всичко останало оставям тук. Please defend, please defend. Не. Please defend. Please defend. Nope. Къде отиваш, бе? Бро, къде отиваш? Какви са тия криволици тук? Ох, маля. Ще има да ни трепят. Значи... Уоу. Добре. Този човек е ужасен. Значи прави криволици. Карам да падам. Хойп. No! Защо? Опа. Бум! Пак го преплесках. Направи го на малки плесканици. Бързо. Няма да е много силно, но... Пак става нещо. Опа, не ми стигна. Какво прави този синджир ли сгубя? Какво прави? Не го разбирам въобще. Лоп. Добре, вече почва да ми харесва. Много яко как се подскачахме така. Хоп. И да хопва заедно с мене. Прави хоп. Йопа. Блок. Един емералд. Искам да на още един емералд. Още един емералд. Айде, обратно. Искам вкъщи. Хоп. То сигурно ще се купува такава. Не селфи стик, ми нотбак стик. Да. Ще купува нотбак стик. Това е. Едни тежки панталони. Бум! Какво се случи току-що? Някой прави. Лол. Грин там. Окей. Аз бих искал да си взема една ножица. Хоп. Малко такива вълнички. Между другото... Опа. Good him.
Между другото вече, ако не сте забелязали, пуснаха нови апдейт на Майнкрафт. Да, пуснаха нови апдейт на Майнкрафт. Вече вълната няма нужда да ви е толкова силен компютъра, за да ползвате снапшоти. Всичко да ви... За да ползвате снапшот, за да имате толкова яка вълна. В смисъл, новият ми компютър вече издържа на снапшотите. Все едно си е нормална версия. Умри! No. Искам да гориш, Фада! Гори, Фада! Гори, Фада, ти казах! Холоп. Блок. Айде, скочи де! Искам да скочиш. Скочи, моля те, ако си ми приятел. Моля те. Ще се самоубия, ако скочиш. Ще скоча от острова си. Ще скоча от въздух. Ако го направиш, ако скочиш, и аз ще скоча. В твоя чест. Оп. Така, айде, скочи, ти казах! Скочи! Това трябва да оправим малко този мост. Да те блокче да ви стигнат. То как скокна. Между другото си взех такива гащи, ако не сте видели. Да не ми е студено. Защо запълнихте тези две? Мале. Уау, какъв огромен мост просто. Леле. Това направо ще си правим цялото PvP върху този мост, бе. Що кони пречи? Той е огромен направо. Все едно нов остров има. Също села тука. И влез в този меч. Така. Така, нека сега малко да рефъннем. Така. 60 киви. Така. Хоп, троп, така, хоп, така. Айде, тука. Да видим някъде недефендното. И от тази страна, така. Там стават някакви войни. Така. Междузвездни войни стават там. По-скоро междуостровни войни. Мисля, че звучи по-добре. То не звучи по-добре, просто... Не! Ау! Добре, спокойно. Сега ще идем да го преплескаме. Hey, you. Аре, you can't kill me. No! You can't kill me. You can't! I'm a god!
Айде! Ай. Айде, let's go. Къде си? Ай, как ме фърли тос? Остана на малко. Трябва да го отрепя. Да събирам такави. Бум! Ето това става като ме дразиш. Като този клип го правя за втори път вече. И направих много яки битки миналия път, но за жалост се записа само гласа ми. И... Уоу! Колко близко мина! Ето го. Ай. Добре. Опа. Nope. Еми, добре хора, това беше всичко от този епизод. Довиждане!